Леко! Честит празник! Честит си ти, Миндил! Виждаме, че си пред паметника на свети Кирил и Методий. Кажи какво правиш там? Ще го режа и ще го предам за скрап. За празника съм тук, бе! Да почетеш Кирил и Методий? Ко да му чета, бе? Ко да му чета, бе? Само 4 му главата. Дойдох да празнувам Кирил и Методий, ама се оказа, че те били двама. Кирил и Методий и брат. Нищо, бе, пак стане голем купол, бе. А това детенце кое е? Не го знам, бе. Дойде тук ми носи теки цветя. Дай цветята, бе. Дай цветята, бе. Ама като гледам с тия пенджераци, ги опунял тук. Или се е припознало, или просто е тъп. Та викам да го светна малко, да му кажа малко за цифрите. Днеска не е празник на цифрите, днеска е празник на буквите. Бе, млъкни, бе, не ми каза, бе, не ми каже на кого е празник, да ти строшат до грамата, бе. Идиот, Катил! Днес е празника на азбуката. Да. Не на буквите, ко дашита хакна. Как ти знае толкова злата проста, та питам, я ми кажи ти, колко букви има азбуката? 30. 30 пъпки на гъса ти излязат. И на тебе. За да пенякте са на пеняките. Я брой, бе, Катил. Хайде да държи за фъфа юя. Я сме ти, бе. Я кажи, бе, какъв е този тифтер, да го носиш, бе? Кой ти нещо, бе? Това не е тефтер, това е буквар. В него е знанието на целия свят. То знанието може да от тифтера, ама не от главата ти, бе, цар. Кажи, бе, как се казваш, бе? На ум. Не на ум, на глас го кажи как се казваш. На ум. Добре, като иска така, трябва да иска. Днес на празника предавам пряко. Аз, Калеко Велеко и едно на ум. На днешния светъл празник. Тук ще дойдат деца от цяла България. Млъкти, бе. Гледам стълба ти. Мътнита света. Я напред 20 клякания. 20 клякания. Долу, горе, да се върнем на буквите. Клякай, ще излупам. Клякам. Значи се върнем на буквите. Може да са ни малко, ама поне са хубави. Я виж, как се пишат тях. Как пишат някой, бе, гледай. Гледай, ти изостана работа. Все едно ги е писал, той е първолак. Пред това с 20 леви крака. Питам та, ти ли си го писал това, бе? За опеняк? Не съм аз. Това не съм го писала, защото това е арабската азбука. Тя съдържа 28 основни букви и се изписват от дясно наляво. Ти изкакаме ти отляво на дясно, искаш ли? Углата проста. И 28 букви. Не виж ли, бе, Кьорчо, че тук има 5 букви на кръст, ама се ги турни малко на кистерне. И до това на работа, ма. И ти си много хубав, да знаеш. Леко, стига си се карал на детето. Я кажи, ти как научи азбуката? Нали ма знаете, че съм гений, бе? Научих я, докато ядях супа. Ей, гледай, не, бе. Как съм табелта? Ще изчакаме, бе. Значи, на всяка хапка научах по няколко букви. Не може така с ядене, не се учат букви. Букви се учат с четене и с писани от буквара. Че кой ти казал, бе, че не съм писал, бе? Мъртов, ти прок. След всяка супа, после в туалетната, знаеш какви дълги изречения излизаха. Поне по 20-25 метра, минимум. Леко, спри се! Няма ли да ни поздравите с химна на славянската писменост? Може ли аз да ви изпея песента за буквите? Давай, бе, шморт. Барти, народе възродене. Значи така ще изхакам. Така ще изхакам, че ми завърниш народному, че и възродено му, ще ми завърниш. Искам да ви изпееш песента за буквите. А леко станцува. Хайде, бе, шморт, почваме. Барти, народе възродене. Ще убия и ще излежа. Това не е песента за буквите, бе. Това е песента за буквите. Млъкнишата и ти стъпане, бе. Е, това оригинала по текст на Кирил и Методий. Thank you.